Днес ще разгледаме как ето тази реклама направи над 60 000 евро оборот само за един месец, като разхода за реклама беше по 2000 евро. Това е за клиент в озеленителния сектор. Преди да започна, ако не знаеш кой съм аз, казвам се Мартин и съм основател на Couch of Growth. Това е агенция, която се занимава с мета реклами за бизнеси в сферата на услугите в България. Вече имаме над 3 години опит, 40 плюс клиенти и сме генерирали над 1 милион евро за тях. Та, а, ще разгледаме каква е тази реклама, защо е докарала толкова много пари, как е станало и така нататък, но преди да започнем с съдържанието на самата реклама, с сценария на самата реклама и в последствие структурата, е важно да разберем защо точно такава реклама сме направили. Имайте предвид, това го казвам в вече всички видеа и в рилчетата, които качвам, че рекламата е инструмент на маркетинга. Тоест ние трябва да имаме целият бекграунд и цялата информация преди да правим нашата реклама, за да може да направим възможно най-добрата реклама, която да резонира с нашия клиент. Както знаете, маркетинга е доста голяма наука, доста дебела наука и има доста компоненти, през които трябва да се мине преди да се направи дадена реклама. Като първият компонент, през който ще мина, е идеалният клиент. Миналото видео, което направих, беше точно за нашия идеален клиент и обясних защо е важно да имаме идеален клиент. Сега ще обобщя с едно изречение. Ако имаме идеален клиент, ние знаем точно какво иска, точно какво не иска, какви проблеми има, какви болки има и знаем съответно точно какво да му предложим или по-скоро по какъв начин да му предложим това нещо, което ние предлагаме, продаваме, за да може да резонира възможно най-много с него, съответно да му продадем по най-добрия начин или по-скоро да му продадем по-лесно. Съответно, какво направихме преди да изградим рекламите? Трябва да кажа, не сме направили само една реклама, направихме в началото, ще излъжа, мисля, че бяха към 8 реклами за този клиент, като просто тази реклама се представи най-добре и само тази реклама направи над 60 000 евро. Та да, определихме неговия идеален клиент, като естествено направихме и проучване. Разбрахме точно къде се намира, точно какво иска, защо го иска, какво изпитва, какви проблеми или по-скоро болки има, съответно, за да може да направим и нашата реклама. Ако не знаете точно какво е идеален клиент, как се намира и така нататък, може да видите предното видео. Бих казал, че ще е доста полезно. Следващата стъпка, както казах, маркетинг проучване. Отново това не включва само единствено проучване на нашия идеален клиент. Трябва да проучим пазара, трябва да проучим конкурентите, какво правят, какво не правят, какво е работило за тях. Ако трябва да съм честен, в България по това време, това е преди 3 месеца, мисля, че направихме проучване на пазара. Тогава имаше, мисля, че само една озеленителна фирма в България, която правише реклами или поне реклами, които да са качествени, не говорим за някакви постове. Но въпреки, че имаше, т.е. не въпреки и тяхната реклама не беше хубава, ако трябва да съм честен, не бяха добре заснети, не резонираше достатъчно, говориха малко глупости, представиха се без да дадат никаква стойност, което очевидно е направена реклама. И затова доста лесно бих казал, че завзехме в кавички пазара толкова бързо. Друго нещо, което трябва да знаете при маркетинг проучването е, че разбира се в доста от пазарите има конкуренция с реклами. Просто такъв беше случая при нас. Има нещо, което се нарича Strategy Gap. Какво е Strategy Gap? Да кажем, че вие имате, ще дам отново пример с фирма за почистване. Има, да кажем, 5 фирми за почистване във вашия град. И виждате какви реклами правят, какъв е меседжингът на тези реклами. Да кажем, вие като фирма за почистване решавате 4 проблема на вашия клиент. Проблем 1, проблем 2 и така нататък до проблем 4. Рекламите на вашите конкуренти говорят само за решаването на проблем 1, проблем 2 и проблем 3. Тоест проблем 4 остава неразрешен в пазара, т.е. с реклами и съответно това е вашият strategy gap, стратегическата дупка, която вие може да завземете и да правите реклами насочени към точно този проблем, който вашите конкуренти не решават или по-скоро не представят решение на този проблем. Съответно може да изпъкнете и да вземете някаква част от пазара по-лесно. Следващото нещо, за което искам да говорим, е специфичен таргет.
Какво имам предвид? Unaware, Problem Aware, Solution Aware, Product Aware и Aware. За хората, които това тук не означава нищо, сега ще се опитам да обясня. В маркетингът има няколко нива на осведоменост на нашия клиент. Ние предварително трябва да знаем нашият пазарен сегмент до каква степен е осведомен. Ако правим, по-скоро ако внасяме, по-лесен пример ще дам, ако внасяме нов продукт, който е невиждан на пазара, нека да си измисля, ще дам пример с един онлайн магазин, който аз пробвах. Това бяха гривни за събуждане. Това е продукт, който аудиторията никога не е срещала, не познава, не чувано е до сега в нашия пазар. Съответно, начинът по който нашия продукт решава техния проблем е по-различен, по-нечуван, а съответно знам, че моята аудитория е unaware. Тоест, те не знаят нищо нито за проблема, нито за мен. И моята цел като маркетолог беше в началото да обуча моята аудитория на проблема, на грешните решения и съответно на моето решение. Защото какво правиш тази гривна? Тя те събуждаше с вибрация, а не те събужда с звук. Защото ако се събуждаш с силен звук, това е доста вредно, но хората това не го осъзнават. Затова трябваше да ги обуча на проблема и съответно да им представя моето решение. Съответно имаме Unaware, Problem Aware, Solution Aware, Product Aware и Aware. Няма да обяснявам за всички за всяка една от таргет групите, няма да обяснявам по-детално, може би ще направя отделно видео за това, но ние какво разбрахме за нашия специфичен клиент? Не е много трудно да го разберем, понеже в сферата на озеленяването повечето хора са Problem Aware или Solution Aware. Тоест вече знаят, че имат проблем, вече знаят, че имат двори, стои празен и трябва да се направи нещо с него. Вече знаят, че решението е да си наемат озеленител, защото няма да го правят те, нали, много време изисква умения, машини и така нататък. Съответно вече знаят, че съществува и решение като озеленител, но не са предприели крачката. Product Aware са когато хората знаят за твоя конкретен продукт, т.е. за твоето конкретно решение, дали продукт или услуга, но не знаят някакви специфики. И Aware аудиторията е когато вече знаят абсолютно всичко и за нашия продукт или услуга, какво точно предлагаме, но им трябва леко подбутване, за да предприемат някакво действие, прямо някаква оферта. Но както и да е, да се върнем на това, че нашата аудитория беше на Problemware и на Solutionware. Съответно, нашите реклами не са с цел да обучим аудиторията, че им трябва двор, или защо е хубаво да има двор и така нататък, а по-скоро да им покажем защо да изберат нас, като сега ще минем и към самият сценарий. Нарочно съм закрил целият сценарий, за да може да се фокусирате върху това, което говоря, а да не четете надолу. Започваме с първата част. Ако имаш двор, но не го използваш реално, значи нещо липсва. Това е хук, който веднага резонира с нашия идеален клиент. Тоест, нашите клиенти очевидно имат двор и ние търсим хората, които не го използват. Така че, ако ти имаш двор и не го използваш, веднага си хванат в тази реклама. Това не е сложен хук, не е някакъв много специален, който е замислен с болки, с мечтани резултати и така нататък. Това е доста прост хук, но както казах, първо, че пазара го позволява, защото нямаше конкуренти, които да правят един и същ контент, съответно можем да си позволим една идея по-тъпа реклама, в кавички, защото очевидно доста добре работи. И съответно затова използвахме такъв подход. Продължаваме надолу. Само секунда. Не защото няма място, не защото не става, а защото не е направен така, че да ти е приятно да бъдеш там. Много хора имат къща с двор, но реално живеят само вътре. Навън има трева, има пространство, има някакви растения, но няма усещане, че това е част от дома. Каква е целта на тази част от сценария? Както виждате, както може да видите, съм написал реална ситуация на нашите клиенти. Това не знам какво е бърнал. Реално нашите клиенти имат двор, те знаят, че имат двор, но живеят само вътре, като това е нещо, което доста резонира с тях. Ще се върна отново в началото. Не защото няма място, не защото не става, а защото не е направен така, че да ти е приятно да бъдеш там. Това на първо четене може да звучи доста тъпо и да не разбирате защо е сложено. Имайте предвид, че когато правим сценарии, всяка една дума е сложена с цел и няма излишни думи.
Ако имаш двор, но не го използваш, не си използваш двора, защото няма място или защото дворът ти не става, защото просто не е направен по начинът, по който да ти е приятно да бъдеш в самия двор. И той в момента на изречението си казва, да, така е, аз не стоя на двора си, защото няма място, двора може да е един декар и да има цялото място, но просто ако не му е приятно, ако има букуци или просто няма трева, очевидно на човек няма да му е приятно да стои на този двор. Много хора имат къща с двор, но реално живеят само вътре. Както казах, това изречение директно резонира с нашите клиенти, защото просто е факт. Навън има трева, има пространство, има някакви растения, но няма усещане, че това е част от дома. Както казах, може да има някаква лека растителност и да не е поддържана, може пък въобще да няма някаква растителност, т.е. да има някаква растителност. Има различни ситуации, опитваме се да резонираме с повечето, защото ако се насочим само към хора, пък, които имат растителност, нали, малко се убива идеята, но няма усещане, че това е част от дома. Тоест, хората, ако живеят в къща и отиват в тази къща или живеят всеки ден в тази къща и като се преберат, въобще не си поглеждат двора, не излизат навънка и съответно те забравят, че е част от дома и че могат да прекарват доста време там и съответно да си почиват и така нататък. И точно за това дворът остава на заден план. Ще го правим по-нататък, ще сложим нещо, не е приоритет. Това са думи, които клиентите ни си мислят или казват. Много хора всъщност наистина споменават точно тези три неща. Ще го правим по-нататък, ще сложим нещо или не е приоритет. Как разбрахме, че нашите клиенти казват точно това? На първо място от проучването. Проучването е, влизат се в форуми, в които хората говорят и коментират неща за двора си. Не говоря само за български пазара генерално. И на второ място по здрав източник, бих казал, е самият ни клиент в озеленяването, защото той съответно разговарял с доста клиенти и знаете точно какво си мислят, какво казват, какви са им възраженията. Затова ние гледаме да минем през тях. Ще го правим по-нататък, ще сложим нещо, не е приоритет. Само че това по-нататък почти винаги се отлага. Това е реална ситуация, защото когато хората остават нещо на заден план, постоянно забравят, отлагат го и никога не се стига до това дадено нещо. Така че, само че това по-нататък почти винаги се отлага. Минава време, нищо не се променя, а мястото, което може да е най-хубавата част от дома ти, остава неизползвано. Тук не е нужно да поясняваме защо може да е най-хубавата част от дома ти. Всеки, който има двор, всеки, който има къща, знае, че дворът е най-свещеното място. Момент за релакс. Можеш да си излезеш да спечеш лятото, месец да ходиш на плаж, ако харесваш слънце, място, където децата ти могат да играят, барбекю, да се събирате с приятели, басейн и така нататък. Независимо точно какви елементи ще имаш в двора, със сигурност е най-релаксиращата зона в твоята къща. И това всички го знаят, затова не е нужно пояснение. Истината е, че дворът не става приятен случайно. Не става с едно-две растения или с нещо направено набързо. Вече го знаят. Тук просто им напомняме, че те са най-вероятно са пробвали някакви неща, имали са някаква мотивация и даден ден са си казали, окей, ще се оправя двора, може да са купили някакво растение, фалшива трева или да пробват някакъв райграс или да сложат не фалшив басейн, а по-скоро не надуваем, забравих как се казват, просто някакъв басейн. И това нещо не променя факта, че в дворът не е приятно. И те вече го знаят това нещо, знаят, че трябва да се обърнат към озеленител, просто им го напомняме. Става когато всичко в двора, само да преместя, става когато всичко в двора е направено с ясна идея от самото начало. Когато знаеш как ще изглежда, как ще се използва и как трябва да се развива във времето. Тогава чак се превръща в място, където реално прекарваш време с семейството, с приятели, или просто сам. Мечтата, която получава. Както казах, не е нужно да се пояснява. Хората, които имат недовършен двор, знаят точно какво искат, по-скоро знаят точно защо го искат. Точно заради тези мечти, да са с тяхното семейство, с приятели или да разпускат сам. И тук вече въвеждаме
нашето решение. В нашата фирма, не искам да споделям коя е фирмата, правим точно това. Вземаме едно празно или недовършено пространство и го превръщаме в двор, който е част от дома, а не нещо отделно. Отново това е резултатът, който нашите клиенти искат. Не просто да изглежда добре, а да се използва и да носи усещане. Имаме над 15 години опит и знаем как да направим това така, че резултатът да е устойчив във времето. Това изречение това изречение просто казано или просто така прочетено може да не означава нищо. Всеки може да каже, че има над 15 години опит и така нататък. И да е факт, това не означава, т.е. не е гаранция за качество. Затова, докато се казва това изречение, слагаме снимки на резултати, някакъв proof, просто нещо, което да затвърди изречението, което казваме, съответно да се поставим като авторитетно лице и клиентът да ни се довери. И тук имаме просто basic call to action. Ако искаш дворът ти да не бъде просто там, а да стане място, в което наистина ти е хубаво, попълни формата и ние ще се свържем с теб за безплатна консултация. Тук офертата е просто безплатна консултация. Както казах, няма конкуренти, които рекламират, съответно не е нужно да изпъкваме с някаква много специална оферта. Отново имаме call to action и ясни стъпки, които клиента трябва да направи след като сме му дали тази стойност и изгледал нашето видео. И все пак му даваме безплатна консултация, което реално нищо не означава. Всеки предлага безплатна консултация, но все пак е по-добре, отколкото да оставим видеото без край. Но да, както казах, няма конкуренти, затова не е нужно да предлагаме някаква конкретна цифра, гаранция или време. И сега ще минем към структурата на това видео, като просто ще разкрия цялата структура. Това не е единствената структура, която може да ползвате. Има десетки структури за различни видеа, за които ще говоря напред във времето, но конкретно за това видео, това е структурата и вие може да направите видео, сценарии по тази структура, ако тези неща тук го позволяват. Тоест, ако си знаете точно кой е идеалният клиент, къде се намира, готов ли е да предприеме действие, т.е. какво му трябва за да предприеме действие, нужно ли е да го обучавате. За повечето бизнеси в сферата на услугите не е нужен дълъг educational процес, защото просто услугите са стари, повечето, които се предлагат и хората знаят точно какво правят и какво не правят. Започваме. На първо място имаме хук, както казах, няма смисъл да обяснявам какво е хука. И имаме болка, която нашите клиенти изпитват. Важно е да разделим болка и проблем, защото проблемът на нашите потенциални клиенти е, че те нямат двор или че някой им го е направил грешно, или че не знаят на кого да доврат се. Това е някакъв проблем, който не е толкова важен. По-важна е болката от самият проблем. Дори в хука може да го видим, но не го използваш. Това отново е болка на нашите потенциални клиенти. Или защото не е направен така, че да ти е приятно да бъдеш там. Това отново е болка, която те изпитват и е по-важна от проблема. Може да се добавят още неща в самия сценарий, може да се развърти сцена, примерно, че канят приятели и трябва да стоят в къщата, защото двора не е готов или ги е срам да поканят приятели. Това са други болки, които нашите клиенти изпитват. Ние сме го направили по този начин. Не казвам, че е най-добрият. Може да има по-добър или друг вариант, който също да работи толкова добре. Но, както казах, говоря конкретно за този пример. След болката имаме проблема. Както казах, това не е най-важната част, но навън има трева, пространство, има някакви растения, но няма усещане, че това е част от дома. Бихме го казали това като проблем. Има нещо, но всъщност това не доставя удовлетворение, не доставя удоволствието, което искаме да изпитаме и така нататък. Продължаваме с следващото, което е последствия от проблема. Той може да е болката или може да е нещо малко по-различно. И какво точно имам предвид? В случаят последствията са, че минава време, нищо не се променя, а мястото, което може да е най-хубавата част от дома ти, остава неизползвано. Тук последиците и болките се разделят. Малко се разграничават. Ще ви дам друг пример, за да схванете къде може да се слеят и отново също може да се разграничат. Отново зависи от нашия меседжинг. Бих казал, че точно за това маркетинга е толкова интересна материя, защото просто има прекалено много
а, вариации на нещата и така нататък, но да кажем, че ние имаме акне. И това акне може да е хем нашата болка, хем нашите последствия. Защото акнето само по себе си не е проблем. Акнето е следствие на истинския проблем, който може да е, че си пипаме лицето с мръсни ръце или че ядем прекалено много шоколад. Проблема е, че си пипаме лицето с мръсни ръце, последствията са акнето и самата болка може да е, че имаш акне. Вече има последствия от болката или от това, че имаш акне, нали, че пълно не можеш да се погледнеш в огледалото и така нататък, но дори да направим реклама, която казва имаш акне или следствие на това, че ядеш шоколад и си пипаш лицето, ти се появява акне. Но да, влязах малко повече в детал, малко излишно. Надявам се да сте разбрали. Real Solution, тук съм объркал, искал съм да напиша Our Solution. Имам в бързината съм го бъркал. Тоест, какво е нашето решение, което предлагаме. И съответно започваме да обясняваме какво е нашето решение. Когато знаеш как ще изглежда, как ще се използва и как трябва да се развива във времето, тогава се превръща в място, където реално прекарваш време. Тук, как да кажа, и даваме част от последствията на нашето решение и вече започваме в еди с коя фирма правим точно това, вземаме едно празно или недовършено пространство и го превръщаме в двор. И тук отивам към следващата част набързо, която е benefits, т.е. предимства, или недовършено пространство и го превръщаме в двор, който е част от дома, а не нещо отделно. Не просто да изглежда добре, а да се използва и да носи усещане. Това са предимствата, които нашата услуга предоставя. Отново казвам, има други начини, по които може да се достави това съобщение, може да се използват други benefits и да влезем още на още по-емоционално ниво в нашия емоционален клиент, в нашия идеален клиент. Но в случая не сме го направили. Не е грешно, просто е различен подход. Имаме нашата оферта, която в случаят е, че просто ще направим техния двор, да не бъде този двор, за който те не искат да имат или в момента имат, просто ще направим тази трансформация. Не е нещо специфично, не сме наблягали много на офертата, както казах. Имаме proof и authority, т.е. да докажем, че това, което говорим, което показваме е истина и е затвърдено от фактор 1, от фактор 2. Поставяме се като авторитетно лице и даваме нашия call to action, нашия призив за действие, съответно да съберем интересът в запитване. Да, ето този сценарий, след като го заснехме и го пуснахме, събра запитвания, които докараха над 60 000 евро в оборот за нашия клиент с над 50% печалба и ако трябва да съм честен, не е под 2000 евро за реклама, а точно 47 евро ad spend за тази определена реклама. Нарочно съм написал под 50 евро за реклама, защото звучи фалшиво, звучи нереалистично, но след като ви разказах как е направена самата реклама, защо е направена така, че няма конкуренция, мога да си позволя да ви кажа, че не сме изхарчили повече от 50 евро за самата реклама да докарат такива резултати. Не е гаранция, че ако направите същата реклама, ще имате абсолютно същите резултати. Всичко си има собствения тайминг, собствените специфики, как стоиш пред камера и така нататък, но логиката е най-съща, структурата е най-съща, може да се използва и да проработи, просто може да е една идея по-зле или една идея по-добре. Надявам се това видео да е било полезно, надявам се да сте разбрали точно какво говоря и да може да използвате тази структура за вашият бизнес още днеска. Абонирайте се за този канал, защото ще качвам видеа всяка седмица, свързани с маркетинг и как да изградим система за платени реклами. И може да ме последвате в Instagram, защото там качвам дневни съвети на тема маркетинг, реклами и продажби.